имам глав свето да съм между вас и Румяна Кацарова. Човека и хореографа, моя приятел, с който повече от 20 години крачим по нелекия път на танцовото изкуство. За да приема това удоволствие да бъда водещ на това събитие и да разкажа една невероятна приказка за нея, е защото тя много може и умее да помолва. И шанса да я откажеш е просто нуля. Виждам, че за всички ни важи това. И затова сега направо ще започна с приказката за живота и за осъществените мечти и надежди на едно момиче. Нашата героиня. Приказката започва така. Преди много, много години. Аз ще я поправя, ще я редактирам от самото начало и ще започна. Преди доста години, в един есенен слънчев ден, в училището на нашата героиня идва млад и упоителен мъж. Хореографът Петър Григоров. Той набира деца за танцов състав. Записват се много ученици и разбира се и нашето момиче. Така първото докосване до българския народен танц и емоцията от него вече е факт, а съставът е росна кирка. С огромно желание се посещават репетициите. Очарованието и неповторимия педагогически похват на ръководителя и хореограф Петър Григоров завладява и увлича децата и те се вричат във вярност към магията на танца. Въженца и безгрижно детство са първите танци на нашата героиня. По-късно репетициите се преместват в Двореца на пионерите. Следват изяви на сцената на зала България, програми по Българската национална телевизия и много други. Първото турне в чужбина на танцов ансамбъл Росна китка е в Париж, Франция. Минават години, изпълнени с много радостни емоции и удовлетворение от танцуване. По преценка на Петър Григоров, момичето ни е посъветвано да кандидатства в Държавно хореографско училище. И ето, че първата мечта е осъществена. Усещането, че си в танцово училище и то в класа на Красимир Петров е прекрасно. Преминаването от Росна китка в ансамбъл Маяковски с главен художествен ръководител Кирил Харалампия е естествено, макар и малко носталгично. Стилът на ансамбъл Маяковски и самият хореограф завладяват героинята ни. Допадат и безкрайно както народните танци, а те са едни от шедьорите на българската хореография. Мъдро, робство, ръченица, комицко либе, така и характерните танци, качанка, руски хоровод и други. Минават години на много танцуване и придобиване на умения, благодарение на прекрасните учители, Маргарита Дикова, Кирил Харалампиев, Даниела Нушкова, Мария Ефтимова и най-вече на нейния учител по български танци Красимир Петров. Най-голямата радост за нашето момиче е преминаването и в ансамбъла на Българската народна армия. Славата на ансамбъла като многожанров, единствен в страната и дава възможност да се усъвършенства като универсален професионалист. Най-хубавите 20 години от живота и преминават на сцените както в България, така и на три континента. Най-голяма заслуга за оформянето и като танцор през този период има Методи Кутев. Той открива и дава възможност за изява на артистичността и емоционалното и превъплъщение и танцово умение в многобройните си постановки. След съкращаването на танцовия ансамбъл, на танцовия състав към ансамбъл на Българската армия, идва период на административна работа. Порасналото вече момиче заема длъжността експерт танцово изкуство в Столична община, управление култура и духовна сфера като методист и организатор на културните мероприятия и тематичните концерти на общината. По това време учи и завършва хореографска педагогика в Югозападен университет в Волград. Някъде тук, в
тези мигове е и моята първа среща с Ромика Царова. В навечерието на новия век по нейн идеен проект се осъществява среща на хореографите от всички жанрове на танцовото изкуство с гала концерт и връчване на златни лири на 8 от най-заслужилите хореографи в България. Първан Стоев, Живко Петров, Мария Ефимова, Даниела Нушкова, Бисер Деян, Анатолий Клучков, Никола Колев и Веселин Тодоров. В това събитие взимат участие солисти на балета на Софийската опера, музикален театър Стефан Македонски, балет Арабеск и други. През 2002 година героинята ни, вече утвърден професионалист, създава балет Естрея. Тя решава, че тази формация ще бъде многожанрова, въпреки че е ясно колко трудно ще бъде това, което я амбицира още повече. В този период от Министерство на отбраната я ангажират като жури на прегледите на художествената самодейност във военните клубове в цялата страна в продължение на 5 години. През 2003 година по покана на културен център Люлин, аз и Роми създаваме балет Софийски. От 1 ноември 2005 година балет Естрея провежда своите репетиции в Доро Соло, академик Емилиан Станов. Получава подкрепата на тогавашния директор на училището госпожа Ваня Кастрева и започва да участва активно във всички концертни изяви на училището и на район Витоша. Започва да твори активно, използва хубава музика и реквизит, това облича децата. Този принцип е валиден и днес, а идеите са неизчерпаеми. Партерните танци са нейната слабост и сила, а българските танци нейната страст. И така, приказката ни няма край. Тя продължава с всичко това, което е балет Естрея, сега и в бъдеще. Тя продължава и с приемствеността на децата им, техния педагогически похват и всеотдайност и най-вече обичта им към малките танцьори, наследени от тяхната майка. От 8 години главен хореограф на балет Естрея е Владислава Кацарова. Благодарение на нейния нестихващ творчески заряд и педагогически способности, балетът достига високо художествено ниво. Обичта на децата от целия балет и дава сила в тази изтощителна, напрегната и отговорна работа. Хореография е Емил Кацаров, който преди всичко работи в хип-хоп и фристайл жанра. Но няма танц, който да не е печелил златен медал. Може да се определи като избор на изключително оригинални хореографски идеи. Като изпълнител дава всичко от себе си и това е прекрасен пример за танцори. Кирил Манолов, съсипването си в балета се проявява не само като прекрасен изпълнител, но и отличен преподавател, пръв помощник на главния художествен ръководител в характерни танци и особено в български народни танци. Благодарение на него балет Естрея смело може да се нарече танцова формация, която наскоро стане официален член на ЦИО България. Помощни хореографи и репетитори са Александра Анкова и Калоян Петров. Уменията им да работят с децата ги правят обичани и уважавани колеги. С всяка година броят на танцьорите в балета се увеличава. Те са формирани във възрастови групи и се обучават във всички жанрове на танцовото изкуство. А това е едно огромно предизвикателство както за децата, така и за преподавателите хореографи. Не закъсняват успехите, които са признания за хореографската фантазия и трудната работа с децата и младежите. Над всичко е желанието на танцьорите да се докоснат до магията на танца и да предадат хореографското послание на ръководителите. Няма концерт, конкурс или фестивал в страната и чужбина, където балет Естрея да не са взимали медали. През последните години школи на балета се откриха в 19-то соло Елин Пелин, 149-то соло Иван Хаджийски, 26-то соло Йордан Йовков, 45-то основно училище Константин Величко, 25-то основно училище Доктор Петър Берон, а от тази година има и в национално соло
142 основно училище Веселин Танчев и читалище Градище, град Своге. Школи на балет Астрея има и в 60-та Централна детска градина, 72-та Централна детска градина и Централна детска градина Средец. От 8 момичета, създали балет Астрея, в момента децата и младежите в школите на балета са около 450. Тайната на успеха е в огромната всеотдайност и амбиция на ръководителите, тяхната неизчерпана енергия и творчески идеи и всичко това обединено в творческия екип, начало с нашата героиня Румяна Кацарова.